Как да правим игри, които хората искат да играят? Първо, наблюдавайте това, което се продава. Вижте във всички сайтове за настолни игри, книжарници и други, какви са най-често продаваните игри. Отидете на рафтовете, вижте какво има в книжарниците най-отпред. Това може да ви подскаже, че това е нещо, което хората търсят, за което хората дават пари, колко струват, и това може да ви даде много добра информация какво хората играят. И вие може да направите нещо, което е сходно, подобно, модификация или нещо, което няма на пазара в България. Примерно има го в чужбина, но в България го няма. Втория подход е това вие да измислите тотално нова идея, което повечето хора го правят, но трябва да може да създадете търсенето след това за тази идея. Тоест вие не само трябва да имате идеята, а трябва да имате достатъчно ясна визия и стратегия как ще рекламирате и промотирате тази идея, за да стигнете до там. 80% от света и продуктите, които се създават, са на базата на копия на нещо, което съществува, пазар, който е по-развит към там, където го няма. Просто има липса и търсене. При игрите е абсолютно същото. Вие също може да създадете уникална игра, обаче шансът да го направите е много по-малък и самите вие трябва да създадете желанието в хората да играят вашата игра. Така че успех!